Седи и гледа. Не да ти кажа. Повече са байвалците, така че. Отдолу си е като... Отдолу, да, като гащички стара. Да, че. Слепка. Това е тук, Васько. Не, отдолу минава така. Да, така. Ама това е тук. Да. Няма ли? Няма. Чакай, не виждам нищо, бе. Всички трябва да имаш и отдолу. Да, да. Натърдите ги. Успокойно. Няма. Ти зрял ли си, бе? Влез си в ролята малко. Какво бе? Не ме гледай така. И ти какво с диванче прас? Ми удобно, нищо ми е. Чакай, Няма, Лелче, няма. Гладен си. Ама гладен си, малело ти. Айде се изберат много. Гърдички. Аз трябва да се съблека цялата. Ми сега ще изгоним мъжете. Чакай. Спокойно. Много неща, много да ти кажа. Майя ще покажа. Спокойно, тати. Я го завия малко. Е, че много хора се